Да, да покажем пак това. Може да съм София, но сърцето остава тук. Пред теб обичам те. Ей, виж голямо сърце. Някой да не скочи от тук, бе. Може, да знаеш колко... Голям роман. Аз съм стъпил. Ти знаеш колко е стъпил? Не, може някакъв човек. Цяло струхове мозе. Малко по-низкото струхове мозе. 35 метра 40. Малко по-низкото с рухен мост. Може да са паднали вече? Да. Защото той е бил тук, имало хора. Целият ресторант, като се е сутил, имало хора. Смятай. Наистина ли е? И колко хора са загинали? Не знам, той е бил при много години. Трябва пита майка. Е так? Тук дали има някой скочи? Ти представиш, че това е някакъв на кушене. Брат, не знаеш, че не мога го намерят. Ще поне е десетина дърва парчета. И е тук, на една верка, един авер, идва тук 20 човека. Как се държи още, бах? И се спъва тук и пада. Смятай, спъва се, пада и там до ръба. Щял да падна направо долу. От тук се спъва, пада, претъркува се. Отдолу обаче направо паднала, пропаднала. Е, виж го, то се вижда от тук. Почта ли се вижда? Как би си? Е, нали ти казах арматурите? Те се виждат арматурите там. Те обаче като някой с козовото обяснява. Антон, знаеш какво прави? Антон, с фенерчето, виждаш ли е тук, кое е тълно, като свичи там? Виж като няма се знак, кое е тълно. И то си седи с фенерчето. Най-добре, мане с България. Обръща се, вътре 30 човека. Абе, да. Да, бе. Само обръща се и знаеш какво прави? Аз стоя до него, обръща се и вика, уу! И аз само...